Така, здравейте! Искам да ви направя това кратко видео. Ще говоря по-тихичко, защото има един човек, който спи в стаята. Надявам се да успея да запиша всичко, което искам да ви кажа. Относно конференцията. За пръв път присъствам на конференцията онлайн и мога да ви кажа, че ми беше много по-трудно, отколкото присъствено. Разликата е, че когато си присъствено се потапяш в атмосферата, смениш обстановката, излизаш от ежедневието и ти е много по-лесно. Докато когато си онлайн е по-трудно, защото жонглираш с ежедневните задачи, телефонни обаждания и трябва да слушаш. Така че препоръчвам ви да ходите там. Така, това е лично мое мнение. Отначало беше Ранди Гейдж, който говори първия ден, ще ви кажа, в събота. В събота се включи Анелия Атанасова от нашия екипа на доктор Господинов по-точно. Тя говори за разликите между работата в нова ера и стандартната работа. Чували сте някои от вас тези разлики относно свободно време, избор, в нова ера имаш ментори, говори за модела за ливъридж. Искам да ви кажа, че в нова ера има работа. И нова ера е работа като всяка една друга работа, просто не е такава работа, на която ние сме свикнали всеки ден да ходим от 8 до 5. Не е стандартната работа в България. И затова може би понякога хората не го вземат на сериозно или го подценяват този модел на работа. Така. Анелия Атанасова говори, че в нова ера инвестицията е много малка, минимална, т.е. можеш да започнеш бизнес с една инвестиция от 400 лева. Това е бизнес във въздуха, защото нямаш машини, нямаш съоръжения, нямаш нужда от офиси, плащане на наеми и други разходи. Та в този ред на мисли беше нейната презентация, много ми хареса. И естествено нещата в ливариджа, както дори в стандартния бизнес, не стават бързо. Тоест не можеш да започнеш да печелиш хилядите левове от първия-втория месец. Павлинка Събчева от екипа на Мария Николова представи ни как работи тя и как прави покани. Гери Димитрова, също от екипа на Мария Николова, говори за увереност, за таблото на мечтите, за това, че трябва всеки ден да каним хора, защото канейки всеки ден хора или информирайки всеки ден хора, ни ставаме все по-добри. Не може да очакваме нещо, което не сме го правили, да станем добри за ден-два. И аз още бъркам поканите, въпреки че това нещо го правя вече 2 години и половина, почти 3. Но в работата си ние се учим. Тук работата е работа на практика. На улицата. Така. Димитър Димитров говори за пътят на кандидата, т.е. как примерно човек, който ме покани, може да ни каже да, не, как може да имаме варианти, имам интерес или нямам интерес, имам бизнес интерес, трябват ми пари или пък интересуват ме само продукти и здраве и какво трябва да правим спрямо нуждите на човека. Как трябва да постъпим, ако човек ни каже искам да изкарвам пари, че не ми стигат, дай тук тая нова ера, и как трябва да постъпим, ако човек ни каже аз имам някакво заболяване, искам да си оправя здравето, дай тия продукти. Компанията предлага тези два варианта различни инструменти, с които се работи. Това е бизнеса на човешките отношения. В нова ера, да, така е наистина. Тук така много се уча и аз това отношение. Катя Казанджиева, следващия човек, който говори, едно много ценно нещо каза тя. В нова ера имаме проследяване на хората. Тоест, ти като си дал един прашец на даден човек, трябва да го проследиш. Дали той е добре, как се чувства, има ли някакви отзиви, положителни, отрицателни, иска ли пак да си поръча, а не преследване. Тоест да не преследваме хората.
да ги проследяваме, какво се случва с тях, да искаме обратна връзка. Няма как да дигате степени, да печелите пари, ако не искате обратна връзка от хората, а не да ги преследваме. Тя говори за много хубави неща. Да не заливаме хората с купища информация. Тези, които са ни отказали, да ги оставим, да ги потърсим след 5-6 месеца. Да изслушваме хората. Ние даваме информация, не даваме зор. Другото нещо, което ми хареса. Следващото е позитивното мислене без позитивни резултати е позитивно нищо. Позитивното мислене без позитивни действия, трябваше да го оправя тук. Позитивното мислене без позитивни действия е позитивно нищо. Христо Попов, оказа се изключително ерудиран човек. Имам файл с неговата лекция, така че мога да го предоставя на всеки, който иска да го слуша. Няма да ви го преразказвам. Записал съм си всичко съм си записала. Основните неща, те си остават за мене. Който иска Христо Попов файла да го чуе, да му го изпратя. Предприемач, изключително ерудиран човек, много философски неща каза. Много интересни. Едно от нещата беше, че не ви трябват хора, които имат много пари, а ви трябват хора, които нямат пари. Защото човек, който няма пари, ще измисли как да изкара пари от нова ера. Аз съм такъв човек. Аз тръгнах без пари, с никакъв доход, никаква работа, изцяло на издръжката на моя мъж бях и наистина намерих начин и съм 8 степен, наближавам 9-та. Скоро и 10-та. Така че аз измислих, че хора без пари ви трябват. Друго, общото ми впечатление, затварям тук тефтера, общото ми впечатление на този семинар се казаха много истини. Аз слушах наистина много внимателно и се казаха неща, които нямаше захаросани фрази, нямаше прехласване, нямаше излишно вдъхновение, излишен патос. Нямаше нова ера единствената компания, тя не е единствената. Нямаше вие сяка стартирате тук и ще спечелите след 2-3 месеца по 1000-1500 лева. Нямаше от това нещо. Нещата се казаха истините такива каквито са. Трябва да сте уверени, трябва да имате самочувствие, трябва да имате постоянни действия, постоянно да действате, постоянно да споделяте, а не да споделяте 3 дена, да не споделяте 30 дена, после да споделяте 2 дена, да не споделяте 3 месеца. Трябва да имаме постоянство, трябва да имаме и мотивация. Защо сте в нова ера? Искате ли да го работите това нещо? Или не искате? Аз съм много щастлива, ако примерно на мен дойдете и ми кажете: Цвети, не искам да го работя, това не ме занимавай. Трябва да имате някаква мотивация. Моята мотивация беше да изляза финансово от издръжката на моя мъж. Той да стана финансово независима единица в семейството. И аз го постигнах. Следващата ми мотивация е примерно да отида в Китай. Следващата ми мотивация е някакъв друг да повиша оборота. Тоест аз имам мотивация. И на мен не ми трябва никой нищо да ми казва колко е добра нова ера, защото аз вече знам какво искам. Тоест постоянство и някаква цел да имате. Нямате ли цел? Аз мога да ви говоря 365 дена истини да ви казвам. Вие трябва да го усетите. Оле, детето ми даде цели 8 минути и 50 да говоря. Много си го обичка моето детенце. Много ви благодаря за отделеното време. Повлякох се. Аз мога още да говоря. Сега ще правим един зум за нови хора. Другата събота и неделя ще уточня. В този зум за нови хора може да каните, аз ще говоря, може да поканите ваши хора от Разград, от София, от Русия, от Свищов, от Благоевград, от Букурещ, от Атина, от Майорка, от къде искате. Така че ще ви напиша това. Аз съм в нова ера, защото ми харесва това, което правя, въпреки че понякога ми е трудно наистина. Работата с хора е една от най-трудните неща. Но аз харесвам това, което правя и не се отказвам, въпреки че съм по майчинство и имам един куп допълнителни неща. Прегръщам ви.
Целувам ви и се надявам да се видим скоро, дори в Zoom. Чао от мен!